SODIV добавиха нови правила в регламента, които ще изискват доста работа. Например, ще трябва да добавим пусликове отпред, което означава, че трябва да усилиме всички точки на това купе, за да не се откъсват. Дали ще успеем за павликени? Не знам. Само времето може да каже. Абе да действаме, че сме го закъсали. Така, какво правиш? Така, в момента разглавяме рейката, да видим вътре какво става, защото виждаме, че има лъжда, има луфтове, да направим малко по-чита, защото не можахме да намерим така, която всъщност не трябва, която е лилава. Като не намерихме, ще оправим тази и ще видим какво мога да направим. Сега, с моите модификации по колата, електрическата хидравлика. Не е хидравлик. Няма масло за хидравлик. Добре. Така, моята кола, заради електронния усилвател, който Електрически усилвател. какъв проблем е? Наново. Така, защото аз ползвам електронен усилвател в тази кола. Тази рейка няма масло, а е направена Какъв? Не разбрах. електронен. Електрически. Гледайте са. Усилвател. Електронен. Ти да видиш. Добре? Да. Какво става? Нищо не става. Просто. Но да, трябва да отворим рейката, да видим да оправим лъжда, такива неща, да агресираме наново. Да, защо е тази хидравлична рейка? Защото BMW. Стоково си е така. Ние си имаме стокова рейка, не имаме. Стокова такива. рейка имаш. А? Само единственият такива, който виждам. Сигурен си? Да. А убеден ли си? Абсолютно да. Ай... Значи тя е менте, Менте? не от БМВ. Защо да не отбере? Има логото BMW тук, те го, не около. И това ти си го начукал. Набити номера, сеш се, откат да минем. И сега защо сваляш тия тъглиш? Ще рециклираш рейки. Едното, че ще рециклираме, две ще махнем някои остатъци от оригиналната хидравлика, които според мен правят мизерии вътре. Това да го затег вече. Това е затапеното вече. Тук сме ги затапили с маркуч и болт, обаче не е перфектно. Това не оправя всичките мизерии вътре, защото тя пака не е, тя е направена за специфични неща, които в момента не се ползват. И ще имаме на теория малко по-добра или поне по-предвидима предник. Нали така ще? Инженер майстор. Ей, тук защо има зелен цвет? Защото някой Зелена боя. Някой е Борисовник. Кой ти ли си Борис? Аз бе. Защо? Не бе, как? Точно зелено. И тук синьо има, виж? Ето, тук синьо има. Защото Лош. от синя кола. Това от BMW 46. Да. Та рейка всъщност течеше само да добавя бая масло, което със сигурност не трябва да чуват, че това се е случвало някога. Това беше отдавна. Това беше първи и на първото състезание, докато не изтече маслото. На първия кръг, на първото състезание на кола. След това Да. стана сух. Да. Не правете това вкъщи, така не се прави. Така, не го правите, но това е състезателното. Да бе, Кенеф, тук е всичко е за от тази кола. Как може? I'm the cameraman. Hello, cameraman. Cameraman, hello! Hello. Hello, the cameraman says hello. Малката. По-големи швиците вече. Че не е перфектно положението. И майстор ще я биде ли тая рейка? Що майстор каже, че ще я биде тая рейка, значи ще я биде тая рейка. Ще я бие. Ще я биде. Че я биде, че я биеш, аз ще я бия, всичко ще е. Важното е, че накрая ще стане рейка, която да е постоянна и консистентна, защото мене колата ми не е най-предвидливата. Това си е не само до рейката, но според мен е част от факторите, които ми пречат. Така, разгубихме за днеска, най-вероятно ще толкова. Днеска идеята беше да разгубим просто нещата, да ги подготвим, защото аз трябва да пътувам за София. Така че намерим много работа на баща ми. Какво става, Боба? Какво да става? Отвил съм 5 болта за този планет, защото ще отива отзаде отново, но това, защото ми е задния планет, ако се вижда къде е криво,
Това беше с удара, където се слуши първи път в Сопот, защото много карам. И е крив и е мега труден за слагане и за вадене. Реално най-ласно е спряна, но аз съм оховит. Кое е това? Ето. Ма не ви взима молбата за напускане. Момата за напускане? Го вика, няма да ти я подпишем. Най-добре ще подпишем, а? Няма да я подпишем. Най-добрият инженер да го пусна. Сега, имахме много интересни открития миналия сезон, което ние не бяхме виновни за, а бившите собственици. Благодаря на Христо, колега в Pro-Amp. Ще ни каза, че двигателът ни седи странно, когато видя лапите. И тази лапа също тук е от М3 40, докато тук си ни е стокова 30. Но на 40-те двигателът седи по-напред, съответно двигателът в момента ни е така. В смисъл, крив е. Съответно, всичко назад е криво, не седи точно като хората. Не сме имали проблеми с това, но рано или късно ще се покаже проблем. Мисля, че вече като свалихме моста, е време това да го правим, да сме с 36 лапи, М двигател седи по-назад, по-хубаво съотношение на тежестта, М няма да е крив, което всичко ще е по-здраво назад. Ако обръщахте внимание, щяхте да забележите един много хубав скъсан болт, който не искаше да излезне въобще. Така, сменихме лапата, вече сме с другата лапа и вече всичко отиде много по-назад, безумно по-назад. И вече двигател е плътно до фаерлола. Обаче има един проблем. Отзад е сигурно мръдна с едни 2 см. Не знам дали ще има първа, сега ще тестваме. И аз тук трябва да се преправя, защото вече всички държачи не са къде трябва да са. Видно сега от една лапа много проблеми. Да. Другото нещо, което ще правим заради новите пустикове е ето тези неща тук, лолипопа, се държат две заварки. Една отгоре, една отдолу. Сега това е защото проблем с тези пустикове, че цялото сцепление плюс рамото, което имаме такива неща от лолипопа за кастера и така нататък, ще го откъсне това директно. Съответно, ние ще отворим тук една кутия и отвътре ще се завърши желязо, което това да го държи и после ще затвори. И няма да късаме тук, няма да имаме никакви проблеми тук и после забравяме. Тук ще си е здраво, перфектно, стабилно и караме колко можем. Fresh like the morning, mouth wide open like they yawning. Every time they see me, they in G-Shock. Homie, this is too far. Homie, I feel too alive. You can see me like Illuminati. You can see me like Illuminati. But I'm shining so bright. Don't come and try to share some of this light, no. Give me a beat and I control it like a maestro. Ladies on a mission, they be trying to get me wiped up. Shawty, wait a minute, can't tell if I like you. Outside. And you know we ballin' all winter, all summer. Jewelry around my neck is lightning, but I'm all thunder. Решихме да направим нещо, което не очаквахме тази година. И това е, решихме тези фланки, които са за завиване, да ги сложим на колата вместо резанени шенки. Сега, това на теория трябва да е много по-добро завиване от това, което имам на колата, но ще видиме. Но защото все пак имаме един шенки. Тук не мога да сложим само на колата, затова взехме други шенкери от една морза. Съвително лесно, съвително окей е положението. После трябва да се отгуби, да се обслужи малко, да видим лагери, такива неща, да следят дисковете, аз вече една ще сме направили, тествали сме. Идея е спешно завиването. Ще реши клапан с 2 см, ако не се бъркам, така че ще стане доста широчки отпред, когато не съм видим колко дали KPI-то ще се отворят, малко повече гада се накри.
Thank you.